всякога нашия Господ Иисус Христос, вършики чудеса пред човеците, преди всичко ги е подканал към това да разберат, че без Него самия човеците нищо не могат полезно да извършат. И няма как човека да вкуси ни от земните, ни от небесните блага, ако първо не се доближи до Господа. Днешния ден се прочете онова Евангелие, в което се говореше за чудното насищане с 5000 хляба и 2 риби на много народ. И тая стъчка наистина е малко за спомен на това, което Господ е направил за човеците, като земно тяхно насищане. Но преди това той, като че ли даже не е посмутил дори апостолите, защото когато те казали на Господ Иисус Христос да разпусне народа и да отидат да си купят неща в селата, за да не се случи така, че да станат гладни, понеже вече е станало почти нощ. И Господ Иисус Христос им каза особени думи и каза: дайте им вие реки, дори вие ги накрадете, дайте им вие храна. Те казали: ние нямаме много храна, имаме 5 хляба и 2 риби. Като тук Господ Иисус Христос искал да им каже, че ето на риби избрах, вие сте мои апостоли, може да извършите това чудно нещо, стига да поискате, обаче те не посмяли. Побояли се, изплашили се, че няма да могат да го направят. И затова те отвърнали така: ние нямаме толкова храна, че да нахраним множество народ. А всъщност благодата, която е върху тях, е могла така да подейства, че наистина да се нахранят тия повече хора, като се умножат дори земните блага. Тая власт Господ Иисус Христос обаче окончателно е дал на апостолите чак след като той се е възнесъл и когато е изпратил Светия Дух върху тях. Преди това те наистина се смущавали от всички неща, които са извършвали, и те по-скоро са се извършвали за утвърждаване на вярата на тях самите и за да се спечелят много хора за нашата православна вяра. И това нахранване на толкова много хора, преди всичко Господ е извършил, за да покаже, своята божественост и че наистина грижата преди всичко трябва да бъде духовна в човека. И затова и хората го следвали. Те го следвали, за да чуят неговите думи, да чуят словата, които той ще каже. И за да не се случи така обаче, че човек да се погуби безумно, следвайки Господа, той ги нахрани от интерес, за да се подкрепят, за да може да продължат да му служат и след това. Ако трябва да вземем образно всичко това нещо, по ден днешен Господ същото това нещо ни дава. Той ни храни винаги на своята трапеза и дава чрез служителите си на хората това, което им е нужно. Преди всичко духовна потребност, каквато трябва всеки един от нас, и такава духовна даденост на всеки, защото ние като се молим благодата да слезне първо върху хората, за да може след това, което те призоват, да се случи, а именно освещаването на тайните, хляба и виното да станат тяло и кръв на Господа. След това и всеки, който се е подготвил да вкуси от тях нещо земно и нещо небесно. Разбира се, тялото и кръвта на нашия Господ Иисус Христос, принесени за човеците, а сега образно се предлага, но и не само образно, те се случват. Случва се тяхното претворяване и наистина това е тялото и кръвта на Господа, принесени за спасението на всички. И общо след това, ако Господ ни поканеше на някаква или някой ни покани на някаква трапеза, която е да се наситим телесно, никой няма да откаже, защото ако е гладен, ще тича да се насити. Обаче, когато е по-скоро с някакви духовни усилия, всичко свързано или пък с телесен болест, или въздържание, или с подготовка, и всеки се смущава и казва: аз не съм ги направил тия неща и няма как да се доближа до Господа и няма как да вкуся тялото и кръвта му. Разбира се, че ние не отхвърляме подготовката за причастие, нито пък казваме, че човек не трябва да се моли или пък нещо такова. Но преди всичко ние трябва да се стремим да сме с Господа. И то неуморно, и то следвайки така, както тия хора са го следвали, но последно те дори вече гладувайки, жадувайки за телесните неща, по-скоро търсили духовното и следвали Господа. Така и ние до днешно трябва точно това да имаме пред очите си, свършиха на своя собствен живот. Това, което Господ е створил, обаче е този живот да не бъде свършен и в
вечността да бъде по-скоро начало за нашето вечно спасение и да застане човек пред Господа в славата му, в Спасителя, че Той, който Той е приготвил за човечество. Много често ние се боим от това да пристъпим към Господа. Аз винаги съм обяснявал, че страхът от това да се приближим към Господа не е от Бога. Така нареченото благоговение пред Бога не е страх, а е по-скоро почет. Ако човек се притеснява, че е застанал със собствените си грехове и не толкова даже се отказа от тях, а почти само е изказал на думи пред своят духовник, че съжалява и че иска да му бъде простено това, което той е сторил волно и неволно. Ако дори и човек осъзнава, че след това пак като излезне извън храма, много от нещата няма дори да е променил в себе си. И човек наистина се смущава и казва, аз тогава защо въобще да пристъпвам, като аз съм си все същия и не се поправя. Но Господ е милостив към човека, той поправя човека, а не самите хора се поправят. Ако благодата не подейства в човека, няма как да се извърши нищо полезно. С това започна, защото ако и апостолите, Бог им беше дал благодат на 50-ница, те нямаше да могат да вършат нищо от това, което след това се върши. Преди това всички се бояха как ли ще се случи всичко, как е възможно още това да се случва. И по-скоро са мислили Господ Исус Христос като някакъв земен цар и като свой закрилник и защитник, а не толкова като Бог. А пък ние знаем, че Господ Исус Христос преди всичко не е вършил чудесата, за да спечели хората със самото чудо, а по-скоро е дошъл да извърши пред хората чудеса, които да припомнят, че и ние самите към тях трябва да се стремим. Тоест, благодата, която действа от човек към човек, първо от Бог към човек и след това от човек към човек. Не е възможно човек първо преди да поиска от Бога нещо, след това да иска да направи някакви полезни неща. Ето и молитвите, които ние започваме в църквата, първо са, като се помолим да дойде Светия Дух първо в нас, да ни освети, да ни прости Господ греховете и чак тогава да търсим полезното. И в живота е така, ако човек не се умее да спечели Божията благодат и личното свое доверие към Него, че това, което ще поиска, ще се случи. Напразно се трудим и напразно произнасяме молитви и четива. Много пъти, дори когато си говорим с някои хора, които са дошли на изповед, те се смущават от това, че имат разсеяна молитва, въобще да четат и молитва, но правило след като човек почти не чувства нито молитвата, по-скоро и да чете като някакво четиво, а не толкова да усеща като думи изказ на собствената си нужда или пък това да получим нещо от Бога. И аз понякога им казвам така, ако пустинниците само с една молитва, Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилуй ме, с успявали да спечелят Божията благодат и ни ме омъзвало да я повтарят милиони пъти сигурно в живота си, как са спечелвали благодата? Именно за това, че са имали мисъл за Господа преди всичко, имали са желание за собственото си спасение и накрая са се успели да го получат. Така и ние нека знаем, че мисълта за Господа е най-важното нещо, да го следваме и наистина, когато Той ни подава нещо, ние да не се страхуваме и да не се боим, а да го взимаме и да го приемаме. А това е именно Неговото тяло и кръв, предложени за спасението на всички хора. Не е възможно човек, аз така по някой път съм говорил твърде дръско сред хората за тия неща, но когато бях в един манастир, там игумен казваше точно това нещо. Първо е редно да вкусим Господа, а след това всички блага, които Той ни е дал на земята. Така че тия неща са ми, са ми били винаги пред очите и аз наистина съм искал и други хора така да живеят. И няма достоен свещеник или някой архиерей, който да забранява нещо такова, винаги се проповядва човек да се стреми към своето съвършенство. Всеки в силите си или в падението си, в падането и ставането, който нещо повече направил да не се бои, а да застане пред Господа, който пък нищо не е направил също да не се бои, защото пък не възгородявайки се, а по-скоро смирявайки се пред Бог и търсики своето спасение, всеки получава това, което иска. Онзи първия поради това, че заслужи втория, заради това, че Божията милост гледа към всеки и иска спасението на всички. Така че ако сме едните от другите, ето надо било да се притесняваме. Който човек върши нещо повече,
той да не се гордее с това, което върши, а пак смиренно да застава пред Господ, а който пък не толкова е направил нещата, пак да застане защото Бог няма да върне абсолютно никого. Още след това, тия чудеса, пак казвам, които Господ е сторил към човечеството, са предими. Ние даже не можем да ги обясним, кое също е вършено пред човеците и за спомен на това, че Господ е слязал от небето. А именно най-голега спомен за това нещо е самата жертва на нашия Господ Исус Христос. И ако ние не само имаме спомен за нея, а се включваме в нея, това е най-великият дар, който можем да получим. Затова винаги съм казал, че човек трябва да дойде в храма и да се помоли, но и да вкуси от това, което е измолен. Да има резултат от неговата молитва и участие в самата служба. Аз това съм казал винаги и ще го изричам, колкото и пъти да се случва. Когато служим, ние за това служим на Господа, в крайна сметка, за да се доближим до него. И щом човек към това е призван, а всеки, който се е кръстил, точно това е заявил. Той е казал, ще служа на Господа като на цар и Бог. И ние, макар не толкова достойни служители, може да сме по-малки или по-големи служители, всеки в достоинството си, но все пак ние трябва да не се откъсваме от Господа и да не мислим, че нещо без него може да вършим полезно. Така че, ако апостолите, че са били апостоли, са се притеснявали да вършат чудеса дори пред самия си Господ, колко повече ние, защото понякога път даже и с хората си говорим, защо викам нещо време няма чудеса. И че най-вероятно не ги виждаме, а не защото ги няма. То чудеса колкото щеш и те се случват с тия хора, с които те имат преголяма нужда и те тогава се появяват, за да утвърдат човека. А не просто защото ние не сега искаме и нещо да се случи с нас, да се прогласим ние самите. Никога чудеса не са се чувствали за лично удовлетворение на някой отделен човек, а те са се случвали за множество народ и за укрепяване преди всичко на вярата и за доказване на божествеността на нашия Господ Исус Христос в света. Така че тия са нещата и пак казвам, нека се стремим, понеже ето още няколко дни пак ще наближи пост, в който ние пак да се потрудим, Богородичния пост. Всеки човек, когато е извън време на пост, да не се притеснява, че не е пост от цяла седмица или две седмици или 10 дни, а макар човек да поспава за сряда, петък и всички други установени пости, той пак може с благословение, разбира се, на свещеника, на своя духовник, да пристъпи към причастие и да се помоли за своето спасение. Не само постът е време за спасение на човека, а през целия живот човек трябва да се възползва от това да върши угодното на Бога и когато той го извърши според силите си, застава и търси своето спасение, без да се притеснява. Милостивите Бог към всички, нека ни насърчава именно към това, което и апостолите те са се притеснили на пръв поглед за чудото, но след това останаха 12 пълни коша, именно за да се утвърдят всички, че ако и всеки един от тях да беше дръзнал да направи това, щеше да бъде презрително всичко. Така че Бог ни утвърждава винаги и нас самите понякога дава ни отехи неща, с които ние наистина да продължим по-нататък, защото ако не усещаме благодата и не усещаме Божията подкрепа, всеки би се отчаял, всеки би казал, че няма Бог. А пък Бог винаги допуска в живота на човека неща, с които да го подсети, че го има и да подкрепи всеки проблем. Милостивите Бог, нека този ден, който го възхвали време, пък и Света Мария Магдалина днес се чества. Песнопенията с нощи се пееха много хубави неща, защото там се говореше точно за това, че Господ е спечелил чрез чудно изцеление, като е премахнал от нея тия бесове, които са били прехлитяли върху нейното същество и се я омерзили и са я направили недостойна пред Господа, но самото очистване от Господ към нея я спечелил за целия нейен живот след това. Защото ние знаем, че Света Мария Магдалина е била точно тая една от първите свидетелки на Възкресението, защото след обръщането и към Господа тя не отстъпила през целия си живот. Така и ние, подобно на нея и на всички така отиди на Господа, нека се стремим, когато се обърне нещо в нас, да не го губим, а именно да сме на Господа и да го губим и с него. Добър част на всички, нека Господа го прето, добрете, отути ни го Господа. Сега, следващото, ще си бъде следващото неделя, няма да имате